основният хранителен елемент за растенията изобщо. Тоест без азот. Казва се, че нитратите са нещо доста така. Не може да се отървем от тях толкова лесно, колкото си мислим. Така ли е? Не, просто трябва да се добрите земеделски практики. А тяхното основно изискване не. Точно обратното. Всички налитат на най-нитратния спанак. Затова, защото те искат да бъде снежни листенца, крехък, а това са признаците на спанака, който е извлекал достатъчно нитрати от почвата. Съдържанието вече е достатъчно високо и затова той е толкова крехък и нежен. А за салатите важи ли същото важи и за салатите. При това първи започват да завехват най-външните листа. Крайните листа, които натрупват най-много нитрати в почвата. Натрупват, защото те са първите, които са се появили. Аз минах един ускорен курс. Разбрах за лука от балучка, че е по-свеж и по-ненитратен от той е много чист. От търпаджик. Значи не трябва да купуваме лук от търпаджик пресен, а от балучка. От това по-големия. Ами те седат по 2-3 някакси. Малко по-криви. Малко по-криви. А как се стои въпроса с чесъна? Защо зимният чесън и другия чесън са различни? Чесъна имам чувството, че той не подлежи на... Аз лично поне не съм в 20 годишната си практика установила начина, по който да го избирам пресния чесън. Той просто си обира всичко, както е и червеното цвекло. Да, най-много нитрат извлича... Ние си въобразяваме, че даде много полезни неща. Чесън и... лимонов сок, може да намалите съдържанието на нитрати и съвсем да бъдете спокойно. Да го неутрализираме. Да го неутрализирате, да. Зрителски въпрос, който казва пестицидите. Защо говорите само за нитрати? Можем да говорим и за пестицидите. Пестицидите само това, че когато зеленчуците са с високо съдържание на нитрати, за мен аз ги наричам болни зеленчуци, те тогава се нуждаят от лечение. Това лечението, пестицидите са път техното лекарство. Не сте права за това, че пестицидите са лекарството на болните растения. Пестицидите също се използват, за да могат растенията да се развиват, да бъдат предпазвани от болести и неприятели. И те се използват по данни на Българска агенция по безопасност на храните по всички 20 мониторингови проби, които са взети. Използват много разумно пестициди. Така, само да кажа, че има лятна и зимна норма. Знаете, обяснението е, че зимните зеленчуци поради липсата на слънчевата светлина натрупват повече, се стремят да се хранят повече, извличат повече нитрати и азота от почвата и тогава натрупват по-голямо количество нитрати. Но нормите са едни и същи, както за зимните, така и за летните зеленчуци. Искам да кажа, че зимните зеленчуци много повече се следят и много повече се анализират. Дали са нитратни? Дайте да кажем нещо сега за плодовете, защото ние говорим само за ягодите сега. Ягодите, които са от които са на нашия пазар, голяма част от тях са от Гърция, от Европейския съюз.
Анализите Те са напълно пластмасови, трябва да ви кажа. Аз вижте, това е сортова особеност на ягодите. Или парник. Или оранжерия. Ако е парник, е проблем. Не, това е сортова особеност. Дори да е в парник и в оранжерия, няма никакъв проблем. Но поставени при различни условия, както каза госпожа Генова, преди малко отгледани отвън и отгледани в полиетилен, те се развиват по два различни начина, но външния вид и вкуса се запазва. И защото слънцето е изключително силен фактор за превръщане на нитратите в аминокиселини и полезни продукти за хората в растенията. И затова е тази огромна разлика между оранжерийни и... Само не разбрах, в ягодите в крайна сметка има ли нитрати? Изследвани или са? Не. Нищо не се анализират. Всичко зависи от... Анализирани са пак на случайен принцип за съдържание на пестициди. Искам да ви кажа, че при мен обаче идват и такива ягоди за анализ и действително по-ранните имат повече, но тук е особеното, че те също зависи натрупването на нитрати и в ягодите, зависи от сорта на ягодите. Добре, кажете какъв сорт е. Няма как да познаете сорта. Не мога да се познае така. Не може да ни кажете, но купувайте големи, по-малки. Не мога да ви кажа, да ви посъветвам, защото това нямат съдържание на нитрати и на пестициди, мога да ви гарантирам. Интересувам се за тези откритите пазари, които са външните, нали? И тези големите хранителни вериги. Има ли разлика в происхода на плодовете, зеленчуци и разлика в измерванията от пробите от двете места? Не. Няма. Еднакви са. Всички се снабдяват, всички се снабдяват от борсите и контрола, ако бъде направен такъв, какъвто трябва да бъде само на борсите, тогава всичко ще се промени по веригата. Освен това, даже и по цените не можете да познаете. Затова, защото търговците наложиха по-високи цени за по-едрите продукти, а по-ниски цени за по-дребните продукти. Тук става въпрос за качество вече. Да, тук става за качество, точно така. А не за безопасност. Сега ние говорим за плодове и зеленчуци. Това беше така в фокуса на зелената линейка, само че няма как да не използваме вашето присъствие тук, госпожо Кръстева, и да ви попитаме всъщност какво се случи с въпроса за това, че беше открито растителни мазнини в сиренето, откритото конско месо. Вижте, Българската агенция работи, всички инспектори работят на тази тема. Нямам, за съжаление, резултатите, какво и докъде сме стигнали, защото съм се подготвила за пресни плодове. Добре. А как ще коментираш това, че вече сиренето може да е с палмово масло и не? Не мога да го коментирам аз. Извинявам се, искам да коментирам още един факт. Факт е, че колегите в Агенцията по безопасност в лабораториите, моите че са безупречни специалисти, но онези документи, които им са... Добре, нека да започнем. Сега тичайте на място, заемете поза с приклякане и издишайте. Заради танца прекрасен на Злат. Криси, отивай си, имам си гости, моля те. Много ми беше приятно. Ще ходиш, бе? Чао, ще ходя както си искам. И без това гостите ми ще дойдат по пижами. Не знам и не ми е ясно защо, но вече трябва да са тук. Милица Гладнишка и Васил Василев Зойка. Добре ми дошли, мили мои. Чакай първо победителката. Добре. Красавица. Красавица без ток. Чакай сега. Защо така ми... And now, once that's on there, what he would do is take this, dip it in the ink, and some of the thread comes down here so that the ink will constantly be dripping onto the needle. And as it drips, he just moves it along the design until that becomes permanent. This Use Facebook. Oh, I see. Oh, only when he was little. Yeah. If anybody grabs the mask, they're gonna have Google cursors and cursors and like a spell on you, like. So is it safe to draw the mask like this? Yeah, but you can't touch it. Every night at like dead 12, and you sing a sacred song, he comes up and dance. Well done. Although Haddon was always jubelt schon auf einmal
steht man da und hat nichts, weil die Wärmedämmung. Das Wichtige bei der Sanierung ist, dass man ein Gesamtkonzept hat. Wenn ich zunächst... Nein, du hast doch fest versprochen, mir... Das Institut hauptsächlich mit den Lungen von Berufskranken beschäftigt. So toll, dass einfach das schon in den Frühling einlädt. In Himbeer allerdings, wie wir bei Betty gerade sehen, ist er komplett nur noch in begrenzten Stückzahlen zu haben. Und Schwarz ist in Zweifach- und Dreifach XL auch schon nur noch in begrenzten Stückzahlen zu haben. Eine wunderschöne Premiere und vor allen Dingen zu diesem super günstigen Überraschungspreis zu haben, der nur während dieser Sendung gilt. Nur in dieser Sendung sparen Sie 8,02 € Architektur studiert. Sein Büro, Tange Associates, arbeitet in ganz Asien an großen Projekten. Dies ist eine Schule, ein vertikales Schulgebäude. Natürlich war das eine Herausforderung, denn wir mussten Schularchitektur neu definieren. In der Tokyo Skyline ist diese neue Schule nicht zu übersehen. Hunderte von betongefüllten Stahlträgern umhüllen das Gebäude. Diagonal angeordnet geben sie der Hülle ihre Struktur und Stabilität.